Скъпи приятели, брати и сестри, добре дошли тази сутрин, студена, но слънчева. Тази сутрин младежите отсъстват, тъй като от два дена са в Велинград, където се провежда общото младежко събиране. И има нужда да се молим за тях, за тяхното връщане, безопасно. Някои от тях са шофьори и превозват други. Всичко да бъде наред, пъти обратно. Тяхната тема, която ще бъде за цялата година, за всичките три младежки събирания, идентичността в Христос изобщо. Една винаги актуална тема, така че Бог да ги благославя и да ги държи в един свят, където предизвикателствата са големи. Нека да се изправим. Така казва Господ, Изкупителят ти, Святият Израилев. Аз съм Господ, твоят Бог, който те учи за ползата ти, който те води в пътя, по който трябва да ходиш. Мир няма за нечестивите, казва Господ. Но Исаия продължава в 48 глава, 18 стих. Дано би послушал ти заповедите ми, тогава мирът ти щеше да бъде като река и правдата ти като морските вълни. Амин. Господи, благодариме ти за това, че намираме насърчение в Твоето Слово, намираме изобличение и търсим Твоят мир, който липсва в този свят, да ни дадеш Твоята правда, да ни дадеш от Твоята благодат, изявена в лицето на нашия Спасител Господ Исус Христос, в чието име тази сутрин ние принасяме хвала и благодарност за всичко. И това име ние възпяваме във времето на нашето поклонение. Благодарим и те и ти славим. Амин. Нека пеем «Славно венчай земле» една песен, позабравена от старите песнарки. Благославяй Господа и поглеждам към хълба.
благославяй души моя Господа и не забравяй ни едно от всичките му благодеяния. Нека да имаме нашият ответен прочит, който е в края на песнарките под номер 20. Това е 121-и псалом. Всъщност, ние ще
Отново ще повторим думите на тази последна песен. Поглеждам към хълма. Ще бъде изписан на екрана, разбира се, на тези от вас, които искат да следят под номер 20 ответен прочит или Псалом 121. Ще издигна очите си към хълмовете. Откъде ще дойде помощта ми? Помощта ми е от Господа, който е направил небето и земята. Той няма да оставя да си поклати крака ти. Онзи, който пази, няма да задреме. Ето, няма да задреме, нито ще спи онзи, който пази земята. Господ ти е пазач, Господ е твой покров от дясно ти. Слънцето няма да те провали през деня, нито луната през нощта. Господ ще те пази от всяко зло, ще пази душата ти. Господ ще пази излизането ти и излизането ти от сега и до века. Амин. Вярваме ли на тези думи? Нека да живееме с тази вяра, с това упование. И сега отново издигаме очи на хвала към Бога с песента «Христе, аз съм инструмент». Дано да сме такива. 303-та песен. Да се изправим, да чуем какво ни казва Божието Слово в Евангелието от Матей, глава 25, от стихове 14 до 30. Матей 25, 14, 30. Защото ще стане, както когато един човек при пътуването си за чужбина свика своите слуги и им предаде имота си. На един даде 5 таланта, на друг 2, на трети 1, на всеки според способността му и тръгна. Веднага този, който получи 5-те таланта, отиде и търгува с тях и спечели още 5 таланта. Също и този, който получи 2-та, спечели още 2. А този, който получи 1-я, отиде, изкопа дупка в земята и скри парите на господара си.
След дълго време дойде господарят на този слуга и поиска сметка от тях. И когато се приближи този, който беше получил 5-те таланта, донесе още 5 таланта и каза: «Господарю, ти ми даде 5 таланта, ето аз спечелих още 5. Господарят му каза: «Хубаво, добър и верен слуга, над малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Влез в радостта на господаря си». Приближи се и този, който беше получил 2-та таланта и каза: «Господарю, ти ми даде 2 таланта, ето спечелих още 2. Господарят му каза: «Хубаво, добър и верен слуга, над малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Влез в радостта на господаря си». Тогава се приближи този, който беше получил 1 талант и каза: «Господарю, аз те знаех, че си строг човек, жънеш където не си сял и събираш където не си пръскал. И като се оплаших, отидох и скрих таланта ти в земята. Ето, имаш своето». А господарят отговори: «Лукав и ленив слуга, знаел си, че жъна където не съм сял и събирам където не съм пръскал. Ти поне трябваше да внесеш парите ми при банкерите и когато си дойда, щях да взема своето с лихва. Затова вземете от него таланта и го дайте на този, който има 10 таланта, защото на всеки, който има, ще се даде и той ще има в изобилие, а от този, който няма, от него ще се отнеме и това, което има. А този безполезен слуга хвърлете в тъмницата отвън. Там ще бъде плач и скърцане с зъби. Амин». Нека се молим за Теди Владимиров, за неговата интервенция, която ще бъде направена тези дни. Да се молим и за Матео, който прекарал тежка вирусна пневмония и продължава вкъщи на антибиотици, и братчето му Кристиян, внучето на сестра Верка. Господи, благодарим ти за това, че си скътал за нас поучение в Твоето Слово и ни даваш ум и разум да прозреме Твоята воля за нас като настойници на това, което си ни поверил. Благодарим ти за добрите и примери на вяра, но и за лошите, които заострят нашето внимание за това какви сме настойници на това, което е Твое и то е само временно поверено. Благодарим ти за мъдростта, която извира от Твоето Слово. И те молим чрез Святия Дух да ни я предадеш и на нас, за да я прилагаме в нашия живот, в всичко това, което ни съпътства в този сложен и объркан свят. И сега, ако имаме някакво дразновение, то не е от нас, то е от Тебе, защото Ти ни казваш в Твоето Слово да идваме с дразновение пред престола на благодата, за да получим милост и да намерим благодат, която да помага благовременно. Колко е важно тази благодат да се изсипе върху нас на подходящото време. И затова ние сме дошли пред Тебе тази сутрин, защото чувстваме тази нужда, тази зависимост. Благодарим Ти за жертвата на кръста, за капките кръв, които докосват умовете ни, изчистват съзнанието ни, преобразяват мисленето ни, светогледа ни, но и изпращаш изцеление. Благодарим Ти за това, че си се намесал през изминалата седмица в живота на тези, които бяха преминали операция, като нашата скъпа сестра Елена Гранчарова. Благодарим Ти за това, че тя отново е вкъщи и за това, че се възстановява, и хваля името Ти. Благодарим Ти за преминатите интервенции и химиотерапии на нашата скъпа сестра Таня. Благодарим Ти за това, че подкрепяш и държиш вярата и упованието й. Молим Те сега за Теди Теодор Владимиров, на когото трябва да бъде
направена интервенция, която ти най-добре знаеш защо се налага. Молим те да благословиш както него, така и родителите и семейството му. Молим те за Матео да продължи да се възстановява и също и братчета му Кристиян. Молим те за тяхното семейство и за близките да те познаят и да бъдат заедно с нас в Твоето присъствие, да ги докоснеш и да ги благословиш. Молим се за младежите, за тяхното насърчение във вярата, за благословението им, за напредъка, за това да докоснеш тези, които още нямат увереност и да бъдат силни, да побеждават, така както казва Твоето Слово. Молим се за пътя обратно, за времето и пътуващите. Молим се, Господи, за тези, които са имали рождени дни през изминалите седмици и дни и да ги благословиш изобилно, особено брат Ангелов, който имаше юбилей и сега са между нас да те хвалят и да благодарят за всичко, което имаме в Тебе. Заедно, Господи, да увеличиш радостта ни в добрите неща, които вършиш в нашия живот, благодарността ни също така и да благословиш онези неща, за които се тревожим, да ги представим пред престола на благодата. И за този народ няма да представим да го издигаме пред Тебе, да Те познае и да гледа на Тебе, да благословиш всички, които си издигнал на управляващи позиции, но на които им липсва страх от Тебе. Много са. Затова Те молим, бъди милостив към този народ и към тях, да ги обърнеш към себе си. И затова заедно обръщаме поглед към Тебе с молитвата, която си научил да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да бъде Творството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Децата заминават със своите занимания, а ние ще... Хора ще изпее: Господи, живота ми освети го и вземи.
Скъпи приятели, какви са възможностите пред този, на когото беше даден най-малко средства, бяха дадени най-малко средства? Защото талантите, за които се говори в тази притча, която вие чухте или прочетохте в вашите библии, талантите, за които се говори, представляват парична сума, разпределена според преценката на господаря за всеки от слугите. Той дава на слугите отговорности според техните индивидуални способности и възможности. Не става дума за таланти в смисъл на вродени или придобити умения или способности. Става дума за пари, става дума за средства, които са били разпределени на всеки човек. Една определена сума да използват така, че да придобият полза не само за себе си, но и за господаря, който тръгва на дълъг път. Собственикът на земята, за който се говори в тази притча, явно е бил много богат, тъй като разпределя общо 8 таланта. Опитах се да намеря еквивалент в днешно време, оказа се много трудно, дори за библеистите учени. Трудно да бъде определена сумата, тъй като талантон не е била монета, за която се говори, а единица за парична сметка. Среброто често е най-често употребяваният скъпоценен метал в Палестина, така че равностойността на таланта се измерва с сребро. В стих 18 думата за пари е аргирион или сребърна монета. Все пак опитът да се изчисли стойността показва, според някои, че е било тези 8 таланта са равнявани на 3,5 милиона български лева. Представете си, значи на всеки един и на този третият, на който е даден един талант, са му били дадени повече от 1 милион лева. Първият получи 5 таланта и при завръщането на господаря се оказа, че е спечелил чрез търговия още 5. Вторият получи 2 таланта и спечела още 2. И двамата получиха достойна похвала от господаря си. И тук виждаме благодата, която господаря показва към двамата. Идентичните похвали към първия и втория показват, че получението на притчата не е върху количеството печалба, а върху верността и отговорността да всеки един да развие потенциала, който Бог е вложил във всеки от нас. В малкото си бил верен, на многото ще те поставя. Влез в радостта на господара си. Ние бихме казали, как така в малкото? Ма това са на единия са дадени толкова милиони пари и на другия. Малко ли е? Нашите, в кавички, големи постижения на земята, според нашите си преценки, в очите на Господа са нищожно малки. Но Той пък е приготвил много благословения, когато се завърне отново. Част от небесните благословения, разбира се, ще бъдат изпитване радостта на Господаря си. Влез в радостта на Господаря си. Брати и сестри, не се ли струва да бъдем верни сега на малкото, което имаме, което ни е дал? Но моят фокус тази сутрин не е върху първите двама, които са похвалени от господаря, а за третият, този, който получи единият талант, този, който беше порицан. Ще защитим ли този, който беше порицан, или ще се получим от него? Според притчата, описана в Лука 19 глава, тя е много близка до тази, само че там се говори за мнаси. Виждаме подобна идея за верността, която не зависи от първоначалното дадено количество и съответното спечелено такова. При Лука на всеки от 10 слуги е дадена по една мнаса. По една. На всички е дадено по еднакво количество,
Но различните слуги имаха различна печалба, различни резултати. И те бяха похвалени за верността. Не за количеството, а за верността. И тук имаме един, който не направи никакво усилие да послужи с това, което му бе дадено. Последният. Но да се върнем на Матей 19 глава. И слугата получил един талант. Какво направи той? Изкопа дупка в земята и изкри парите на господара си. Се казва в стих 18. Какво предизвикателство за всеки един от нас? Какво ще направим ние с това, което Господ ни е дал? Дори да изглежда най-малкото сравнение с братите или сестрите около нас. Ако ти си човекът с един талант, какво ще направи с него? Най-напред нека да видим причината, да видим причините, за които, поради които слугата действаше по този начин, третият слуга. Първо, виждаме неговото отношение към господаря. В опита си да оправдае действието си, третият слуга започва с квалификация към господаря. Господарю, виж какво, аз те знаех, че ти си лош човек, строг човек, жънеш карето не си сел, събираш карето не си пръскал. Така започва. Интересното е, че господарят не го коригира. Не каза, виж какво, човече, нещастнико. Аз изобщо не съм такъв, какъвто ти ме описваш. Ти не ме познаваш. Аз съм благ, аз съм добър. Нямаше такъв отговор. Господарят не слезе на неговото ниво. Фактът, че той му бе осигурил такава голяма сума и потенциал да спечели, говори за неговото доверие към всички слуги. Всички бяха равнопоставени в доверието. Третият слуга, отношението на третият слуга, проистича от отношението му към господаря. Поведението на този слуга проистича от отношението, което имаше към своя господар, което отношение го доведе към мързел и безотговорно стопанисване. Какъв урок е това за нас? Ако някой не познава съвършеният характер на Бога и не осъзнава Божията любов, това е знак за сърце, в което злото взема връх. И в тази връзка ви предлагам някои индикатори, някои показатели за греховното и зло сърце. Често ни се налага да преценяваме човека пред нас дали е обикновен грешник, който още не е познал пътя за спасение, или е човек с зло сърце. Трябва да признаем, че подобно разпознаване никак не е лесно. Една от причините да не виждаме злото е в човека е тъй като смятаме, че хората по принцип са добри. Ами тези, които чуваме по новините, това са единични случаи. Този направил еди какво си, убил еди кой си и безжалостно постъпил. Но не можем да някак си да приемем, че около нас също може да има такива хора. Не можем да се представим, че някой ще претендира за духовно посвещение, но всъщност няма вътре в сърцето му страх от Бога. Библията ни казва, че измежду Божиите хора се вмъкват вълци, облечени с овчи кожи. Вярно е, че човешкото сърце е наклонено към греха, но обикновеният грешник не е щастлив, ако грехът се върне върху него и той изпита последствията от този грях върху себе си. Апостол Павел обобщава чувството за вина в Римляни 7 глава. Окая нас човек, кой ще ми избави? Но това не се случва в едно зло сърце. То не се разкаива по този начин. Затова се изисква различен подход от нас. И ето някои индикации, които може да са ни полезни, когато се сблъскваме с хора, като този от нашата притча. Злите сърца са експерти в създаването на объркване. Те извъртат фактите, лъжат, избягват отговорност, отричат реалността. Злите сърца са експерти в подлъгването на другите с умайващи сърца, умайващи слова.
ако търсите плод, няма да намерите, но ще говорят много хубаво. Няма растеж, няма промяна. Злите сърца използват първоначално доброто отношение на добронамерените християни. Но те изискват милост, но не дават нищо от себе си. Изискват от другите любов, изискват прощение за това, че са нарели някой, но нямат съчувствие към тяхната болка, която са причинили. Злите сърца нямат и съвест, и разкаяние. Те не се съпротивляват на греха, напротив се удоволстват него, макар да се маскирани като добри хора. Познавате ли някой с тези симптоми? Веднага трябва да се противопоставим на такъв. Да наречем злото такова, каквото е. И колкото повече се опитваме да покажем търпение към подобни хора, толкова повече влизаме в тяхната игра и е безсмислено. Те искат да повярваме, че техните действия няма да имат сериозни последствия. И когато кажат съжалявам, те очакват от нас да ги защитим пред този, когато те са наранили. Пророк Исаия в 26 глава 10 стих ни казва: ако бъде показана милост към нечестивия, той пак няма да се научи на правда. Даже в земята на праведните ще постъпва неправедно. И Библията потвърждава тези думи в различни текстове от Словото. Самият Исус не можа да промени фарисеите, въпреки че разговаряше с тях. Божият съвет към Каин не повлия на неговите действия. Точно обратната реакция на хора, които се покайват. Виждаме със случаят с Захей. Защото само едно съжалявам не е достатъчно. Трябва да се плати цена, за да се постъпи правилно. Може ли злият човек да се промени? Си прочита само един стих от книгата на пророк Даниил, 12 глава, 10 стих. Ето какво е написал за нас. Мнозина ще се чистят и избелят и ще бъдат опитани, а нечестивите ще продължават да вършат нечестие. За съжаление. Третият слуга нямаше правилното отношение към господаря и затова сърцето му остана зло. На второ място виждаме не само отношението, но причината, заради което той постъпи по този начин. Страхът. Нездравословният страх. В 25 стих си казва: Господарю, като се оплаших, отидох и скрих таланта ти в земята и ето имаш своето. Оплаших се, Господарю. Под въздействието на страха се правят много лоши неща. Погрешното му мнение за господаря стана причина той да изпитва страх, недоверие, отчуждение и мързел. Страхът е вид робство. Страхът от време на време присъства в нашия живот. Не можем да го отречеме. Различните хора реагират различно на страха. Повечето от нас сме се научили как да се справяме с страха и тези уроци, как да се справяме с страха, са още от ранно детство. Представете си, че сте баща на едно 2 или 3 годишно дете и сте в басейна, плувнен басейн и сте сложили детето си на върха на водната пръзалка. Виждате около него други деца, които се пускат смело и нищо не им пука, както казваме. А вашето дете се е вкопчило здраво и не иска да се пусне, защото трепери от страх, пръстите му са побелели и той не иска да се пусне. Почти крещи от страх. Другите деца знаят, че баща им ще ги хване, а това дете още не е научило урока. Източникът на страхът може да бъде проследен. Някои хора имат страхове, които са се превърнали в фобии.
Жена прочита от вестника хороскопа, в който се казва, че днес ще бъде лош ден за нея и тя не смее да пристъпи от дома си. Вцепенена. Познавате ли такива хора и днес? Всеки ден от новините ние четеме за възрастни хора, за съжаление, които трябва да са научили от кого и как да се страхуват, хвърлят от балкона скътани в кърпа пари на измамници. Страхът е симптом, че има нещо, че има причина за това. Колко е важно да бъдем задвижвани не от такъв страх, а от здравословния страх. Страхът от Бога. Страхът от Бога е правилното отношение, което трябва да имаме към Твореца. Страхът от Господа е също нашата, трябва да бъде нашата житейска позиция. Този страх е чист, пребъдва довека. Това не е краткотрайна опитност или измамливо емоционално настроение. Той пребъдва довека. Страхът от Господа също така е наслада. Пак Исаия в 11 глава казва за Месия, който ще се яви. Духът на Господа ще почива на него. Дух на знание и страх от Господа. И той ще се наслаждава в страха от Господа. Нашия Спасител изпълни това пророчество. Синът на Бога дошъл при нас в плът, щом той трябваше да изпита страх и да се научи страха от Господа. И това беше наслада за него. Какво остава за нас? Дяволът може да се опитва да използва нашия страх, да ни затваря устата, да бъдем негови свидетели, да бъдем хора, които изявяват истината и спасението чрез вяра в Христос. Нека да поискаме той да премахне подобен страх и да ни даде здравословният. Да имаме радост да споделяме онова, което той е направил в нашия живот. И на трето място, какви са възможностите пред този, на когото бе даден шанс да служи на господаря си? Какво трябваше да направи, а не направи? Какви са възможностите за нас, ако на нас е даден един такъв шанс? В 27 стих господарят, който се завърна и поиска сметка, казва на този човек: ти поне трябваше да внесеш парите ми при банкерите и когато се дойда, щях да взема своето с лихва. Айде, не си могъл да търгуваш, имал си своите проблеми, но поне трябваше да внесеш парите ми при банкерите. Думата за банкери идва от гръцката трапеза, което означава маса. И тя най-често се асоциира с масата, на която се обменят пари. Вие знаете, на празникът, на тържественото влизане на нашия Спасител, той прекатури трапезите, масите на среброменителите. Същата дума е използвана. При обмяната на пари се взимат такси за обслужване. Банковата система в днешният модерен свят, при което се влагат пари на влог с цел запазването им или да се натрупа лихва, тогава не е съществувала. Стария завет забранява дори лихварството от други юдеи или помежду им, но не забранява и лихварството на езичници. От езичници. Второзаконие 23 глава 20 стих. И най-вероятно Исус в тази притча има предвид печалбата от такси при обмяната на пари от хора, които преминават през Палестина, идват или си заминават. Това са хора от диаспората или други чужденци. Какво направиха първите двама слуги? Търгуваха и спечелиха 100% от това, което им бе дадено. Имаха единица и добавиха още една единица. Това трябваше да направи и третия слуга. Но ако днес вложим пари в банка, какво ще получим? Нула. Почти нула. Това
не е опция за нас. Бог иска да даваме средствата си, възможностите си за благовестието, за служение. Божиите пари в банка не носят печалба, а само един опит за съхранение, доколкото могат да са сигурни местните банки. Трябва да бъдат използвани за благовестието, за Божието дело по някакъв начин. Как да използваме възможностите, които Бог ни дава? Защото това, което имаме, не е наше. В притчата за мнасите в Лука се казва, че този, че ще се отнеме това, което някой мисли, че има. Не, че има, а мисли, че има. Ние мислим, че имаме нещо, а то не е наше. То е дадено от Господа да го умножаваме. Как използваме възможности, които Бог ни дава? Оправданията, вече разбрахме, няма да минат пред царя на царете един ден. Споменаването на банкерите в 27 стих говори за това, че ако не можем да използваме за Господа това, което притежаваме, трябва да го дадем на онези, които могат. В известен смисъл, банкерите могат да бъдат мисионерите. Хората, които служат в най-различни мисии. Библейските дружества, християнските радиопрограми, евангелските служения, издателства, служения с деца, с младежи, какво ли не. Толкова много възможности и служения. И в такъв несигурен свят, като днешният, най-добре да влагаме всичките сили в благовестието, защото печалбата от това е огромна. Тя не може да се измери с нищо, което имаме. Спечелването на само една душа за Господа е несъизмеримо с каквото и да е земно богатство. Как използваме възможностите, които Бог ни дава? С какво работим, с какви материали градим? В 1 Коринтяни, 3 глава, апостол Павел казва, че можем да строим върху основата, която вече е поставена, и тя е Христос. И той в това получение дава 6 различни вида материали. Злато, сребро, скъпоценни камъни, но и дърво, сено и слама. 6 различни материала. И казва, че огънят ще изпита всеки един от тези материали. Едните ще бъдат повредени, другите ще устоят. Огънят няма да засегне, напротив, ще пречисти първите 3 – злато, сребро и скъпоценни камъни. Но със сигурност ще помете последните 3 от списъкът. Дървото, сеното и сламата ще се превърнат в дим. Както добре знаете, едно малко парче злато или сребро или скъпоценен камък не е много, не се забелязва отдалече, не е много внушително, макар и да е ценно. Колко по-ценно, колко по-внушително е да видиш една огромна купа сено, 10 метра висока, която се вижда от 5 км, когато пътувате по магистралата. Не е ли по-впечатляващо? Така изглеждат и за хората материалите, с които градиме. Какво ще стане един ден, когато застанем пред Господаря и когато нещата бъдат изпитани с огън? А този, комуто работата изгори, казва той, ще претърпи загуба, а сам той ще се избави, но тъй като през огън. И ние виждаме този контраст. Човекът, който гради на основата, работата му стои, ще получи награда. Това бяха първите двама слуги. Те получиха награда. Хубаво, добре, над малкото си бил верен, над многото ще бъдеш поставен. Според апостол Павел в този текст ни се казва, че ако някой претърпи загуба, и ако стоял върху основата Христос, той ще бъде спасен, но един ден при неговото завръщане ще мирише на дим. Скъпи приятели, с какво градим днес? Какви материали използваме в нашето служение? Как използваме средствата, които Бог ни дава? Ако градим с злато, може би
Няма да сме много да имаме да впечатляваме хората. Но Бог ни помага да видим истината. В притчата относно третия слуга виждаме осъждение, което е предупреждение за всички, които не са се покаяли за греховете си и сърцата им са останали зли. В крайна сметка, осъждението на третият е поради това, че липсата на добри дела говори за липсата на истинска, на спасителна вяра. Има ли между нас тази сутрин някой, който е заровил Божията инвестиция в земята и е обхванат от сковаващ душата страх? Такива Бог днес казва в Словото: още е спасителен ден, още е благоприятно време. Промени отношението си към Господа, защото Той скоро ще се завърне и ще поиска сметка от всеки един от нас. И ние виждаме принципът в тази притча. Ние всички ще застанем в Божието присъствие и ще дадем отчет как сме използвали това, което Той ни е дал. Няма да ни пита колко неща сме направили за Него в количествено отношение, колко верни сме били към това, което Той искал да извърши. Затова за едно Божие дете, за всеки един от нас са важни две неща. Първо, да открием какво Бог иска от нас, какво уникално ни е дал, какъв потенциал Той ни е дал. Защото всеки от нас има своя потенциал. Независимо какво сме постигнали до момента или колко възрастни сме в този момент, всеки е създаден да принесе слава на Бога. Никой не може да достигне пълния потенциал без Божията помощ и отделно отдадените му от Бога способности и духовни дарби. Защото само Бог знае границите на твоя и на моя потенциал. И само Той може да ни помогне да ги постигнем. И на второ място, ние трябва, като сме разбрали и като използваме потенциала, който Той ни е дал, вярно да оползотворим тези неща, които имаме. Бог дава на някой от нас малко служение. И някой може да се разстрои. Може да си каже: моят потенциал не е твърде голям. Ако все пак сме измежду тези, които са получили един талант, Бог очаква от нас да сме верни в употребата му. Не да го скътваме, а да го използваме за Негова слава, да му служим и да кажем: Господи, какво искаш ти от мен да извърша? Какво искаш да извърша в моя живот? Нека Бог да ни благослови. Амин. Спасителю, благодарим ти за това, което имаме в Тебе, за Духът, който си вложил във всеки един от нас, за спасението, което е заради жертвата на Христос на кръста и в чието име сега сме застанали пред престола на благодата и пред тази трапеза. Помогни ни да участваме с разбиране за Тебе. Помогни ни да имаме отношението на двамата слуги. Помогни ни да имаме здравословният страх, който да ни води в по-дълбоки взаимоотношения с Тебе и с околните. Благослови и ни откри това, което очакваш да извършим за слава на Твоето име. Амин.
виждам някои наши приятели от други църкви, гости. Бъдете добре дошли, благословени. Ако искате нещо да споделите, може да го направите. Ще дам думата на други тогава, които не са гости, но имат важни съобщения. Преди това богослужението тази вечер е много важно. След малко ще поканя сестра Руми да обясни. Библиотеката отворена, вестник Зорница, там може да намерите. Кафе книжарницата има интересни нови заглавия. Потърсете не само място за общение, но и да видите новите неща, евентуално за вас или за подарък. Настоятелството ще има своето заседание в сряда, 27-ми, от 19 часа след молитвеното събрание. Сдружение СЕТ, Сдружение за евангелизиране децата, са подготвили своята информация за летните лагери. Може да намерите на таблото при изхода на църквата или да се обърнете за повече информация към сестра Вяра Тинева. Да дам думата на сестра Руми да обясни до вечера богослужението от 18 часа. Защо е по-различно? Заповядай. Вечера ще имате възможност да се срещнете с едни хора, които още от преди да се оженят имат желание да отидат да служат в Африка и да служат на най-бедните от най-бедните. Тя е адвокат, той е режисьор с много интерес на съдба и двамата много са пътували. Той въобще е повярвал в Африка първоначално, а тя е пътувала много, специализирала е в село. Изключително интересни личности и още в момента на сватбата си те решават, че с парите, които са получили дори от самата сватба, ще събират, за да отидат и да служат в Африка. Това е интересно, че има такива хора и затова ви каня да дойдете, да се насърчим, да видим, че има съдба за всеки и ние има към какво да се протегнем с вяра и с жертва дори, защото и те са млади хора, не са събирали пари за дом, а да служат на други. Това е, не на всеки му ще кажем, е дар, но поне можем да си помислим, че би могло да се случи и с нас. Затова ви предизвиквам желязо, остри желязо, както казва словото. И един такъв пример, мисля, че може да ни насърчи да мечтаем да служим на другите хора по различни начини. И те, въпреки че имаха три малки деца, най-малкото беше на 6 месеца, заминаха, дори не успяха да им сложат ваксина на най-малкото, защото тези ваксини са доста тежки за Африка. И заминаха при всичките тези години, 3 години, 4 събираха пари. Не за да отидат, примерно, на екскурзия някъде в Париж, на екзотичен остров, а за да служат в една бедна африканска държава, в едно затънтено малко селце, прашно, с кога е имало ток, кога не е имало и също вода. Това е уникално и те ще разкажат, имат и какво да покажат. Каним ли горещо, заповядайте. Добре. Смятам, че беше интригуващо за всеки един от нас, които ще дойдем, но не забравяме и в сряда с събранието на сестрите от 16:30 и молитвеното събрание от 18 часа. Тук виждам между нас едни хаджии, семейство Янакиеви, хаджии, които се върнаха от пътуване в Израел. Ако имат нещо да споделят, не сме го планирали. Ако искате, кажете няколко думи, да насърчите и други да пътуват до там. Може би. Брати и сестри, с нощи кацнаха успешно на летище София след една екскурзия в Израела и Йордания. Страхотна археология, много впечатляващи преживявания. Часове трябва да се обяснява.
но ще изподеля само едно за ваше насърчение. Най-голямото преживяване беше на Божи гроб. Опашки от цял свят, от Азия, от Африка, от най-различни краища на света, по 3-4 часа дълги опашки извити пред малката църква, в която се намира Божия гроб. Малка църква, която се намира във вътрешността на една друга, огромна църква, скътала в себе си като майчина утроба, тази малка църква, в която е Божия гроб. 3-4 часа се чака опашка, за да влезеш в тази малка църква, да се поклониш пред Божия гроб. Страхотно преживяване. Особено когато някои организирани групи започнаха да пеят прослава на Господа. Тъй като това дълго време да стоиш като статуя не е много удобно, но с песните, извиващи от сърцата на тия хора, които бяха застанали там на тази пашка, човек изпитваше и настръхваше чувства. Много неща могат да се разкажат за тази свещена жена, но сега няма време. Ако някои желаят, можем да ги подкрепим с уникални кадри, с някоя специално насреща за тези неща, които имат желание. Благодарим. Благодарим. Благодарим за това. Сега преминаваме към последната част от нашето служение, участие в Господната трапеза. Нека да изпееме «Има изкупител». Има изкупител. По време на което ще съберем доброволните дарения. Песен 496.
Скъпи брати и сестри, преди да пристъпим на споделянето на Господната трапеза, искам да ви прочета един текст от посланието към евреите, 9 глава, от 23 стих нататък. И тъй, необходимо беше образите на небесните неща да се очистват с тези жертви, а самите небесни са жертви по-добри от тях. Защото Христос влезе не в рекотворно светилище, образ на истинското, но в самите небеса, за да се яви вече пред Божието лице за нас. И не за да принесе себе си много пъти, да принасем себе си много пъти, както първосвещеникът влиза в светилището всяка година с чужда кръв. Той би трябвало да е страдал много пъти от създанието на света, а на дело в края на вековете се яви веднъж да отмахне греха, като принесе себе си в жертва. И тъй, като определено на човеците веднъж да умрат, а след това настава съд, така и Христос, като бе принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа за грях, за спасението на онези, които го чакат. Амин. Скъпи брати и сестри, текста, върху който чухме да проповядва на пастир Николов, е един от текстовете, от които аз съм чел още в най-ранната си младост и трябва да ви кажа, че съм бил малко притеснен. Дали ще мога да върна или да умножа талантите, които Бог ми дава. Защото съм съзнавал, че Бог ми дава и възможности, и дарби, и много неща, и много благословения. И малко съм се притеснял. И днес се притеснявам за това. Откровенно. Дали това, което е вложено в мен, аз мога да го отразя за него сам. И има само една отбега. Че дори да не мога, дори да правя нещо малко и не съвсем достатъчно, това, което Той е направил за мен, то покрива, то запълва моята недостатъчност, моите недостоинства и изчиства моите неща. Ето за това ни говори и Слово. Ето и за това споделяме тази трапеза, да се спомним това, тази негова жертва. С тази негова жертва нашата вяра укрепва. Тя се подкрепва. Благодатта добива нова сила. Същността на тази трапеза е Христовата слава. И когато поемаме хляба и вино, ние се храним с Христос. Ние ядем от Него. И нека това да служи за укрепване на нашата вяра. Моля тези, които не могат да споделят тази вяра, по-хубаво да не участва. Никой няма да им се разсърди, никой няма да ги околи. Това може да бъде повод за размисъл. Но всички, които копнеем да бъдем едно с Христовието, и да бъдем нашето тяло, да се съедини, да влезе в общение с прославеното Христово тяло, възкресено тяло в небесата, нека да взираме с дързост и вяра. Бог да ни благослови. Нека се изправим. Господи, нека и сега, като приемем хляба и вино, да съзнаваме, че ние влизаме в най-интимно общение всеки един от нас с Теб. Защото по Твоя воля
ние сме дошли тук. По Твоя воля Ти си дал кръвта си за всеки един от нас. Да бъдем очистени, за да можем да общуваме с Тебе без никакво препятствие. Благодарим Ти и затова Те молим да осветиш тези дарове, които ще вземем и да осветиш самите нас. Вземе Твоята слава. Амин. Господ взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което за вас се дава. Вземете и яжте, това правете за мое възпоменание. Господи, благодариме Ти за хлябът от небето, който дойде при нас. И това е повече от манна в един кратък период. Това е Твоето тяло, което приемаме, докато дойдеш Ти отново. Благодарим Ти за осъзнаването, за разбирането, за разпознаването на Твоето тяло. И да го приемем с благодат в сърцата си. Да бъде прославено Твоето име. Амин. Амин. Така и след вечер, Господ Исус, като взе чашата, каза: това е чашата на Новия Завет. Вземете ли и пиете. Тя се дава за прощението на греховете на мнозина. Господи, молим Те да осветиш тази чаша и нас и да я направиш съществена за нас, да укрепиш вярата ни, да ни очистиш от всеки грех и неправда, защото кръвта на Господа Исуса Христа ни очиста от всеки грех и неправда. И нека да приемем с благодарност сърдието Ти. Амин. Нека да се изправим и да изпееме последният куплет от последният химн. Нашия Спасител Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, присъствието, ръководството, общението и силата на Святия Дух, нека да бъдат и прибъдат с всеки един от нас, домовете ни, децата ни, хората, които им предстоят трудности и усложнения, да бъдат благословени, както и нашият народ и църквата Ти по цялата земя, сега и през вековете. Амин. Амин.